В това видео ще разберете как се ловят костури на язовир Ватак и кои са най-резултатните примамки. Ето си уверната. Майка ти в окулката. Абе, дай се. Сеч. Оп, фана точка, брава точка. Браво. Добре отрива, вижте какво става сонара. Това е бабачко вече. Добър. Я, това штука. Здравейте, приятели! Аз съм Ванко и се намирам на един от най-красивите водоеми в България, а именно язовир Ватак. Ако видеята ми и каналът ми като цяло ви харесват, абонирайте се за него от големия бутон долу в дясно, като ударите и камбанката до него, за да получавате всички известия. Освен че е много красив, язовир Ватак е известен като един от язовирите с най-голяма популация на костур. А освен че популацията на костур е голяма, средният размер на рибите е приличен. Търсим костурите с малката ми гумена лодка, която вече съм пуснал на вода. Летният режим също така предполага една сутрешно-вечерна активност и това са моментите, в които ще търсим рибите, като през останалото време ще си почиваме и ще се криеме от жаркото слънце. За съжаление, лятото вече е към своя край, а с него и пастъровия сезон. Това за мен е малко тъжно, но от друга страна за някой може би ще е интересно, защото ще посветя много повече време на другите видове риболов. Като един от любимите ми риболови е риболова на джиг, в частност риболова на костур. Те първа се надявам да мога да ви покажа повече вида с риболов на костур, както и на бяла риба. А вие останете с мен до края на видеото, за да разберете успяхме ли да разбием костурите на този тъй прекрасен язовир. От добрите. От добрите затворени. Вижте за какво става въпрос. Отвесно пускам фиш двойка и го отнасят. Нарочно двойката ги селектирам, като сложи единица. Това ще е повече, но много е голям ниво лапсово. Двойка. Това са добър по. Охо-хо-хо, бабачко! Ох, чекай, още един го гониш. Точка. Помпи с фиш отвесно. Оп, фана точка, брава точка. Браво. Чакай. Браво на точка. Много смешно. Внимай, чакай, надей така, чупиш войци. Чакай, по. Пусни му, пусни му. Ще чупиш войци. Чай, че и на мене ми кълбе постоянно се наспира. Добре, служи го, пусни му фото, чакай. Опа, помазва го, врочно. Сеч! Внимателно вади и с повече влакно да не се сгъва върха по врата на права точка. Опиваме ги. Семейство Ванко Кръстов. Те разтрижоци на поразия. Ой. Бавничко го мориш. Така, бавничко. Бавничко да мога да фана два пъста време, да не фанеш повече. Айде сега си го откачи като една си карибарка. Отпусни повече въкно сега, отпусни повече въкно. Е така издърпаш, тук издърпаш през аванс. През аванс издърпа и тя съм няма. Оп, ето го, той е добър, колко е лесно. Ще се тръгва въде така. Айде, бебе, ох, чакай. Дръбосък, стой. Сложих единичката и една почнаха по-малки, не ги селектира толкова. И върха си го държиш наведена там към... Не мога да го откача, чакай. Ще го разкъсам този. Оф, не мога. Чакай. Ох, е това бабачко вече. Това е бабачко, искам и аз. Ще фанеш да... Ето го. Браво. Голям, голям е, Ваня. Браво, точка, бавно. Бавно, чакай. Не знам какво да го правя много. Абе, дай ми на мене. Откачи се, ми откачи. Еми, не се откачил. Дай на мене. Добре, айде по-бързо. Това значи по-бързо. Няма сега да го дигаш така, ако е много голям. Няма да видя колко е голям. С тази водица не можеш да направя. Ето си уверната. Чакай, дай ми на мене, дай ми на мене. Чакай, толкова голям, айде. Големичък е, верно? Абе, голям е! Плащаш влакното. Е така, чакай, не се скъсва от мусо. Лопи го водим. Ето. Сковри от рива, вижте какво става сонара. Я да пробвам аз един джиг. Е,
как вода силикона на фиш. Риболов от лодка няма нужда да се търси дистанция. Леко замятане на 20 метра, може даже и по-малко, ако вече сме усетили къде са рибите. Така с времето се получава усет, къде има повече калванета и започваме да мятаме в тази област и да задържаме там. Оставям го да потъва, като едновременно възкастим го, така ми си държа палеца на пулата и вълкното още взето изпънато и ако ми клъвне по време на пропадането, ще усета. Много често, ако има много риби, кълват мятането на пропадането. Оставям го да падна до дъното и го вода с джигвания. Едно-две джигвания, пауза, да падна до дъното, едно-две джигвания, пауза, да падна до дъното. Вече зависи дали търсиме рибите или вече сме ги намерили. Ако ги търсиме, малко по-бърза проводка и където усетим почукване, вече там забавяме. Бързата проводка може да стигне до 3 оборота на макрата в паузата. И вече ако усетиме, че в някаква област има риби, имаме почуквания, вода бавно с по един оборот. Едно-две джигвания, един оборот. Като наближиме лодката, не бързаме да вадиме, защото много често рибите следват прималката, стигат до лодката и се задържат там. И продължаваме да припомпваме под лодката, много често се лъвят и от вест. Ето! Браво! Бавничко, бавничко! Хайде, двамата фанахме на мене. Хоп! Ето го! Хайде да видим кой е по-голям. Чакай, оп! Хайде да видим кой е по-голям, се снимам и двамата. Чакай! Само че си го качеш самичко. Е, това е мъничък. Абе, мъничък. Това такива в София са водят добри, бе. Как ще е мъничък? Ала тук, той. Ала тук. Леко ще ме фанеш мене, ще фанеш ли много голям стъжбок. Чакай, ей! Котенце. Оп, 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 ще се видя. Браво. Браво на Тошка. Този е голям. Голям. И сега ще го извадиш сама по път. Стига тук, съм помагал. Аз ще ги вадя последните сами, бе. Как ти е по-пълно. Няма да има на желязо, дори ще кълват. Ма не го дига от 200. Хвани си вълкното, пусни вълкно сега. Пусни вълкно, а така да насчупиш вълците, така. И след тази дължина вълкно вече го издърпаш към тебе и сплащаш си го и го вадиш тук отгоре. Така, то така ли? Да, да, да. То е голям, бе. Екстра. Бомба. Чакай, седи на водичката, че е малък. Той е четко. Кой ще го правим, след че е гудлив? Чакай, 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 чакай. Ей, сори. На там наклани водицата. Нямаме време за превръзване, нямаме време да сложи още една кукина, ще ги ловим по две наведнъж. Да. Няма и тук. Бавно, бавно. Бавно. Ето виждате си овермата, дори в женските ръце ги попилява. Милиони са тук, като голям. Не го дига извъзи, така ще щупиш. Голям е, чакай, проблем си е много голям. Охо, ясно на коя голям. Охо, охо, котьо. Или за корем, или за главата нещо такова, сега ще видим. Да. Това джигче. Хо-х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 о. Вече ме много. Толкова ли е голям? Не е голям, просто отдолу. Е, добър, добър. Внимай, не избавите се, не така. Чакай. Супер, супер. Чакай. Не толкова, толкова да го извадя. Колко ли е цикът да печува, ти го давам ли? Хо-хо-хо-хо, как дърпа. Много голям. Е, голям човек. Е, устата му почти скъсана. Е, той е мога да го хвана. Те затова се откачва, защото им се къса устата. Не, не, той аз го хванах. Те ти остигири се оправя. Брат. Просто много. Порасна ми много остава. Има един дето дал фира, ама какво да го правим? Айде. Айде бегите, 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 бегите. Ооо, майка ти Бокук! Изрязваме човече. Штука? Да. Гъна се в оранжа, бе. Чакай се с кума. Мама и мръсна. Какво ти гам са, карабинка или си уверен? Карабинка. Чай само метна го става по това. Педалска история, Ваня. Абе, се е доста. Не, е доста. Много готия си. Тако ти къде е така антрепач на това. Нали? Не, къде е. Какво? Ай, да видим на трева.
и съм улагал аванс. Не е по-кул. Убав, убав, дай те штраф. Трябва на фона на Огва бачко да те снимаме. Търно. Тога е двойката, ще ти го размазат тоа. Тия калбаната. Глад. Глад за месо. Не се взе, беше пикал. То лойте на силикавите силикона, като си калвей на рибка. Върли ли е? Калвите силикона. Това е малко по-живичко, не? Густова. Ого. Оп. Знам, че това е. Не е малко, не е голям. Не, хубав гуптура, бе. Голям за софийските стандарти. Тъй как слушал? Директно. Съм е много голям. Ще вдига по същата схема. Хубав. Ай, бабачко. Софийските се радвам, бе, ама. Сложи джикчето. По-добър, май. Малко по-добър е, да. Но... Не, лапнало го е густо. Фишчето. Фишчето е, да. Good size. Не го е good size, колко е good size. Good size. Насиста. Айде. Не, бе, забрави го. Смукво. Ей го това, гледай. Наси. Ламенте. На джига, като че ли по-малко се колавят, ама се плащат повече. Е, малко повече кухира. Ай, това беше клепетката. Извиявай, не само какво се е хвала. Не така, бе. Просто далеч. Понеже много далеч. Падал се на подия. Сайза е този. Еее, си уверен. Леко прави. Кеф си за кастинговият такъв, на мен лично ми е много по-удобен за джик и голов от лодка. Има повишена чувствителност, може да се държиме пръста на пулата и усещаме директно всяко дърпане на влакното. Недостатъка му е, че не позволява прекалено тънки влакна. Рибите изпедрастяха и започнахме да ги ловиме на дропшот. Так съм пипи линк, вързан на една кука на дропшот над основния силикон, пак на горния. Ето пак на горния силикон, стените се хващаха повече на долния, те са си по-малки. Това е за кеф даже. Я, това штука. Чили се? Да. Какво стана, бе? Какво? О! Бала штука, велико. Прияде штуката? Да. Е, баси. Значи току-що една штука се откачи пред лодката и секунда след това ми изяде фиш. Сигурно е друга, да, но госпожата закачи штука. Аз си извадих, защото нямаше да мога да извади. Хайде да пущаме тази кат. За съжаление скъсах на кастинг тъкъма и се налага да продължа спининговия, въпреки че ми е по-удобно с кастинговия. Духа вятър, има по-добро усещане. Аз се поразкалаха риби, но пък с финната пръчка, с силверната ваденето е по-кеф, отколкото с фулренджа, който ги вади на буксир. Извадихме една штука, килограм и нещо с силверната. Жена ми я закачи, но се паникоса и аз я извадих. И си беше кеф тази водичка. Това не е малък, бе. Не е на лапът, добре.
Общо взето най-резултатът при малко тези дни беше Фиша, единицата и двойката. Също на джикчета и на данчо с листой на сискука фанахме доволно риби. Тях бях, ударите бяха по-малко, но пък се закачаха повече. Баси, как дърпа? Какъв хубав костур. Охо-хо. Малки. Това беше от мен, приятели, вече ще приключваме този риболов, трябва да пътуваме обратно. Получи се много добре, направихме няколко влизания, сутрешно вечерни, като по време на всичките имаше риболов в една или друга степен. На два пъти се получи голяма сеч, не даваше да метнеш. На два пъти беше малко по, с малко повече интрига, но пак имаше каваните и извадени риби. Рибите бяха с приличен размер, без да има трофейни, но пък бяха всичките трапезни. За сметка на това пък не взехме нито една за трапезата, всичките бяха върнати обратно. На моменти ги събирахме в един кеп, потопен във водата, за да не подплаши тятото, докато се местиме на две места, като при преместването веднага ги освобождавахме. Най-успешните примамки категорично бяха силиконите на Фиш. Като рибите може би имаха малко повече предпочитание към двойката, може би ги привличаше по-далече, когато са активни, повече ги дразнеше, като обаче се закачаха доста по-малко на нея, докато на единичката беше една идея по-малко като калваната, но рибите се хващаха по-добре. Резултат имахме също на разни джикчета и на едно данчо от Джаксън Даниел с тройна кука, с асист кука и с листо въртящо се. На него имах добър резултат на няколко пъти, като рибите се нашиваха много добре още с първото калване, за разлика от силиконите на Фиш, които са с офсетна кука и закачанията са малко по-трудни. Това бяха общо взето работещите примамки, като имаше един кратък период, в който лових на силиконче пиперин, което бях вързал на една кука на около 20 см над силикона на Фиш, на дропшот монтаж. И имаше един кратък период, в който много странно рибите взимаха само на нея. И доста риби извадих само на нея. След това, няколко час след това, почнаха пак да си взимат Фиша и игнорираха малкото силиконче. Ако имате някакви предложения за места, които не са много далеч от София и искате да снимам риболов на тях, напишете ги долу в коментарите. Заповядайте също във Facebook групата ми Риболов и Handmade с Ванко Крафт, линк към която съм сложил долу в описанието. Вижте също и плейлистите ми за риболов и за риболов на костур, в частност като тази за риболов на костур те първо ще се разраства. Това беше от мен, приятели. Надявам се това видео ви е харесало. Те първо ще качвам други видеа с риболов на джик, на костури на бяла риба. Пожелавам ви много риболовни емоции, бъдете здрави и до нови срещи!